Ето, почнахме да се местим с Яна. Днеска вечерта стоиме и Искра ще вземат камиончето и ще дойдат. Ще дойдем насам да ги изнесеме тези големите неща. Първо, сега ги подготвяме. Ето, където беше масата, оставихме компютъра само да седи. Сега тръгваме, прииска и Стоимен. Те ще ходят да наемат камиончето. И първо те ще се преместят и после ще дойдем тук да преместим големите неща. Чек. Ние така тръгнахме, ама не искаше да... Ти стои ме на нататък. Ти стои ме на нататък. Стига, бе. Чакай да помислим как го ще направим. Така. А? Как е обратно? Обратно заради краката. Как е обратно? Краката не му излезат. В смисъл, завъртете се като цяло. От тъгъл? Не бе. От ония край да излезе първи заради краката. Краката трябва да изскочат, ти не мога да го завъртиш от тази. Искаш да кажеш облегалката трябва да излезе сама. Облегалката да е от тази страна, краката да са от тази страна. Точно така, дай ще го завършим. Обаче при Много акъл има и става трудно вече. Само матрака да не го скъсате. Ако му е писано, че ги скъсам на тарена, да го мисля. Ето, почти сме готови да се види каква каша. Тук вече всичко е празно. Почти. Празни бокуци. Влади и Стоимен вече изнасят. Ако има още, направо съм отчаяна кой ще ги реди после тези работи. И тук има да се види празен апартамент. Този голям клозет ще ми липсва.